Днес тук ще снимаме малко CSGO, а именно една подобна на нея игра, Critical Ops. Тази игра е точно като CSGO и е много яка. Само погледнете, това е магазина. Само погледнете колко е готино. Ще ви кажа, че ще има поредица на тази игра, защото мен лично много ме харесва играта и аз искам да играя и съм сигурен, че и на вас ще ви хареса. Маля къв снайпер ми заби. Обаче всъщност надявам се да ви харесва. Това е играта, която мога да играя на телефон, защото все пак няма точно CSGO за телефон. Тази. Само погледнете, вижте колко е готин. Много ме радва тази игра просто. Вземам си момент сам. Извинявам се, хора. Не съм играл изобщо. Просто ми изигра за нещо. Опа, не. Вау, някой му пръсна манерката. Както и на пръскащия манерки. И така сменят оръжията. Той ме взе първи, обаче аз все пак го убих с пистолет. Малко. Това е емката. Скин имам. Мисля, че да. Помежду другото, аз имам скин на АВП-то. Веднъж ми се падна. И е доста готин скина. Поне на мен лично много ми харесва. Надявам се и на вас да ви харесвам. Ще си купя... О, майко! Много съм за добра просто. Направо съм про. Ето аз скин. И направо пръска. Бест. Този го стреляше на лошо място. Лошо е. Както навънка е лошо времето. Видяхте, SMG-то беше със скин. Маля, каква глава му цепим. Ето един червен скин. Не, тази игра лично мен ме кефи страшно много. Снайперс. Ето ми го снайпера. Това е скин. Ако ви харесва, можете да напишете долу в коментарите. Разбира се. Ето тук ще ги цепа. Малкичко, защото се пак това е снайпер. Бум. Автоматичен снайпер. Обаче, подцепи ги малко, де. Надявам се надявам се да ви харесва играта, защото просто така игра няма да намерите просто никъде. Играта е безплатна и са тегли, разбира се, Google Play. Аз оттам си ги тегля. Някой път си ги тегля от други приложения, които сега няма да кажа, защото няма да има смисъл. Закупени игри имам, като например Minecraft. Всъщност тя май не ми е закупена. Не, батерията ми... Защо пада? Не се зареждам... Опа,
Какъв си? Той избяга. Мила ми. Зак. Фак. Зак, фак. Как ми го взе? Не те е срам. Добре, защо? Хора, това ще е всичко този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк, се абонирайте за мен. И очаквайте още много клипа. Това бяха, ще се на следващия клип. Чао!